Само ги до край сега без да умреш. Да, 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 разбира се, разбира се, взех даже много тикви. Не! Фокс! Имам по-добра идея. Абе, ние колко... It was at this moment that he knew. He fucked up. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Пакта. Точно така, най-накрая стигнах и аз да направя епизод в 7-ми сезон на Пакта. В момента хората в сървъра са Корка, Готика, Хевана, момиче, което не познавам, и аз. Предполагам, доста от вас са запознати вече със света на Пакта от стримовете, но за тези, които не са запознати, сега ще ви разкажа накратко какво се случва тук и каква е цялата тази лудница. Преди да започне с разказването, ако искате още епизоди на различни предизвикателства, постройки и каквото и да било, като идеи в сървъра на Пакта, включи някои от идеите може да взема от вас, ако ми дадете добри такива в коментарите. Щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А, вижте какво са добавили тук! Бербатов! Оле-ле, това е брутално направо! Много ме кефи! Разбира се, ако искате да гледате лайв на този свят, започваме в 16:00. Така че не изпускайте днешният стрим. А сега, започваме с разказването. В момента се намираме на един доста мъничък остров, като след като всички са се нанесли тук, са решили да направят този общак. Това тук, дами и господа, е обикновен люлински блок с номер 69. Буквално всички са се нанесли в адски малките апартаментчета и това им е било първоначалният хоум. Като аз се заселих на... четвърти или пети етаж, не съм сигурен, като този тук дори все още е в ремонт. Само че това е лъжа, защото аз реално съм взел и двата етажа, като това е основният ми апартамент. Здравей, кокошко, не знам какво правиш тука. Винаги в моя апартамент има по две зомбита, нямам идея защо. Може би поради факта, че някой ми е откъртил вратите, даже някой ми е изчупил и прозореца. Няма да коментирам. Като тук долу трябваше да има... скрито място, което обаче не е толкова скрито, защото всички знаят и заради това се отказах да го крия. Ако убием това зомби. Ето така. И факта, поради който направих този етаж, така че никой да не живее в него и на мен да ми е като storage room, беше ето това. Това е таванът на съседката. И ако исках да живея тук, трябваше да ми е високо два блока, си удрям главата и така в тавана. Поради тази причина оставих тавана на съседката какъвто е. И това си го направих нещо като складово помещение. Като това трябваше да е таен чест, който обаче не е толкова таен, както вече разбрахте. Тук моите драги съседи, Монстъра и Фокса, които отдавна не живеят. Отново, вратата им е разбита и няма нищо, нямам идея кой го е направил това нещо. Като цяло има задовършване по този блок, но мисля, че никой няма да се занимава, тъй като вече всички са наистина доста богати. И си имат доста по-хубави домове. Като, сега ще ви покажа някои от постройките. Ето в тази там сграда бяха продадени апартаменти за наистина доста диаманти. Тук имаме магазин за вълна. Имаме пчелният магазин. Това нямам идея какво е. Технологичният магазин. Тук може да си поръчате каквато и да било техника. Гномбет. Казиното на Готио, от което аз доста често печеля. Ето това тук сега е и другата му част от казиното, което работи на малко по-различен принцип и изглежда много яко. Имаме бушче, от което можем да си купим някакво ядене, като би трябвало този вилиджер да продава дюнери. Един диамант за дюнер. Трябва и ние да си сложим такъв вилиджер в Макдоналдса, точно така. Аз имам Макдоналдс, само че не обикновен, а Макдоналдс ресторант. Това тук е сграда, от която може да си поръчате каквато и да била постройка на Хевана. Ето го и моят Макдоналдс, който все още не е напълно завършен, но е функциониращ. За момент единственото, което предлагам е Mac меню. Не се подвеждайте от факта, че изглежда като бургер. Това нещо е цяло меню, което включва 3 Fire Resistance Potion, вкусно пилешко и картофки. Като цялото нещо струва 2 диаманта, тъй като има 3 Fire Resistance Potion. Това е кухнята на нашия Макдоналдс. Доста скромничка, но изглеждаща наистина подобаващо. Ох, тук някой ми е ръфал. И май съм забравял да сложа още хупари, не съм сигурен.
Трябва да разкарам тези честове, да направя осветление. Трябва да си поръчам, има невидими лампи. Така че да ги наслагам и да осветят, но без да се виждат и да мога да се минава през тях. Единствено на гейм мод могат да се чупят. Тук е моята конкуренция KFC-то, която е доста обиташка според мен. Тъй като няма нито маси, няма абсолютно нищо. Освен това се чуват кокошки, защото какво правят в KFC? Те отглеждат своите кокошки вътре в самото KFC. Ето тук някъде бяха. Аха! Ето ги! Гадните кокошки. Та не ви препоръчвам да ядете от KFC. Тук имаме магазин за спай гласове, който е фалирал като гледам. Абсолютно никой не купува от него, така че ще предложа да изкупя всичките неща наведнъж. Там имаме една брутална дискотека, която строи Стинлей. Бъдеща кръчма. Това ще бъде брутално. Старата дупка. Охо, харесва ми как се е заформила. Това дърво го строи терейка с Фокса. Там има писта за конни надбягвания, която скоро ще функционира. Има някаква къща. И това тук, както вече ви казах, е дискотеката на Стинлей. Както може да видите, няма никакво осветление, освен тези торчове, но са добавени невидими лампи, които я ще сложа в моят Макдоналдс. Само не знам къде ще бъде диджей мястото. Искам аз да съм диджей. Има и една тайна лаборатория, която съм показвал на стримове, но не искам сега да показвам на клип. А! Точно за нея миналия път пуснахме клюка в вестника на Хевана, за която клюка той ми даде цели 3 диамантени блока, за да споделя. Ето така представлява и рецептата ми за Mac менюто, като трябва да имам и 3 Fire Resistance Potion. Взем малко картофи от тук, че съм гладен. Тук има някакви други магазини. Магазин за кокали, като гледам. Фарът на терейка, като удобим тяхната база. Здрасти, готио. Тук има още някакъв блок. Магазина за Potion и моята банка, която сега ще ви покажа и все още довършваме. Това е полицията. Има и камери. Магазина за криле и всякакви неща от тенда, които обаче вече са изкупени. Това е затвора. Там има още една модерна сграда. И така нататък, като цяло постройки колкото искате. За жалост изпуснах началото, тъй като нямах време наистина да снимам, а основно стримвах и тъй като вас ви мързи да идвате на стримовете. Поради тази причина сега виждате може би някой от вас за първи път уърлда как изглежда, а не от самото начало. Между другото, като се нанесох в общака, нещата, които бяха на центъра, това тук беше наполовина построено, това го нямаше, Макдоналдса и почти нищо нямаше. Буквално Макдоналдса беше едно от основните неща. Буквално Макдоналдса беше едно от първите неща на този център. И след това вече за няма и един месец всичко това беше построено за нула време. Да ви запознае с моята банка, която все още не е завършена. Отгоре липсват детайли по покрива, но отпред и отзад изглежда брутално. Почти цялата от кварц. Взе земядски скъпо с този кварц, но така е. Хубавите неща не са ефтини. Отзад изглежда невероятно. Трябва да измислим някаква шарка по покрива. Или ще платя на Хевана просто да я доукраси, тъй като той е един страхотен строител. Това е вътрешността на банката, като отново тук ще наслагам невидимо осветление, тъй като това е доста досадно. Това са банкомати, които за жалост не функционират, а са просто украса. Тук имаме каси, на които каси ще опиша какво могат да дават на банката и в замяна какво могат да получават, като ще го ползвам за нещо като универсален магазин. А защо магазин? Защото по принцип знаете, в банката може да отидете и да искате кредит. Тъй като тук обаче няма пари, аз кредити ще давам в замяна на предмети. Да речем някой иска диаманти или определен предмет, аз му давам срещу друг определен предмет. И по този начин ще правим търговия. Като основното, разбира се, ще бъде, той ми дава някакви предмети, аз му дам диаманти. Тъй като основно хората търсят диаманти. И след това вече ще ги препродавам. Все още не съм измислил как ще функционират тези врати, но за момента просто ги чупя и минавам през тях. Ето как изглежда и отвътре, като смятам, че е доста добре. Сега, нека ви покажа и отзад. Това са малките каси, които няма да се виждат, разбира се. А тук отзад е големият сейф. Така, който все още обаче не е готов. Опаля. Миналият път на стрима правихме ето това нещо да работи. Като за да влезете през тази врата,
трябва да вкарате паролата. А как се вкарва тази парола? Ето я тук. Като разбира се, аз ще я сменя. Хвърляте ето тук, опаля, гълта паролата и вратата се отваря. След което с този бутон си затваряме вратата. Тук се е спавнал някакъв си гаден скелетън. Умирай. Та цялото това нещо е вкарано под земята. Ето тук някъде се влизаше. Опаля, ето го. Това е цялата машина как работи. Да ви кажа честно, нищо не разбирам, просто видях от интернет как се прави. Тук се събират и паролите, които са вкарани, като ако желая мога да си ги взема, разбира се, по всяко време. И в началото се чудех как ще затварям вратата, след като веднъж като се отвори не се затваря, след това обаче просто досетих, че мога да натисна бутончето тук и веднага се затварям. Така че парола ви е нужна само за входа. И разбира се, няма да има кой знае колко много бройки от входа. Другото нещо, което ще направя тук, това е едва първата защита, това ще бъде нещо като лабиринт от 3-4 поредни защити и накрая ще бъде огромният сейф, в който ще съхранявам богатствата на хората или своите богатства. Така или иначе това е моя банка, защо да не съхранявам и моите неща. А нещото, което ще правим днес е слайм ферма, защото скоро искам да отворя магазин за слаймове. Така че нека си подготвим един чест, в който ще трябва да наслагам абсолютно всички необходими неща за тази слайм ферма. Тъй като нямам дърво и нямам storage room, ще трябва да се запътя ето насам, да изям едно от дървенцата на терейка за жалост. Поне малко, вижте как. Сега ще замажа положението. А! Ух, това как му удари... Ела тука, бе. Гледайте го как бяга. Ей, бъзло! На този май му свършиха страните. Ага, друг път му свършиха. Ей, така ще замажем положението. Е, нямам листо обаче, нищо. Отдалеч изглежда, че все едно си е здраво. Някой от друга дали ми стреляше, не знам. Тук има някаква дупка. Никога не съм идвал. Не кради дървата, съжалявам. Това е ферма? Или... Оу, спаунер, да. Спаунер на зомбите, който обаче не работи както трябва, за жалост. Но нищо, дупката изглежда яка. Ехе, какво са опънали там, бе? Това Спайдърмен ли трябва да бъде? Какво е? Не знам. Майко мила. Добре, захващам се за работа, като първоначално ще си подготвя материалите и след което ще се върна, за да открием слайм байома и да започнем с правенето на нашата ферма. Така, сега... Координати, как казваш, че са? Еми, терека ми каза, че около място, където съм копал, близко има. Което означава 2550 минус 1000 и... Чакай. Знаеш какво ще направя? Удари ме молния, докато летях. Ужас. Горящ Фокс. И трябва да направим един бърз портал през недъра за това нещо, според мен. Минус 2500... Ага, видях го. Оле-ле! А защо има сняг, бе? А, няма сняг, добре. Кацам! Hello. Така, стоя да си изключва дъжда, че направо... как си изключваше са видео? Дъжда спря. Сериозно ли? Така, чудесно. Няма що. Ами да го направим над водата, предлагам аз. Ми, добре. Само бокове нитрат. Да, и тук над водата. Стой да си включа чънка ди... Това, рендера. Как беше? F3, какво беше? F3G. 3G, добре. Ох, чай да макна тия криле, че само се спъвам с тях сега. Мене обаче ми бъгва и не ми ги показва, така че ще гледам твоето споделяне. Добре. Това тук би трябвало да е центъра на един, ама чай някъде е тук да го таковаме. Аха, е тук ще бъде идеално. Можем... Чакай да видя. Да, можем да... Дай направо да направим от външната част и след това ще има къде е центъра. Е тук е центъра. Е това е. Добре. Е, това са 4-та центъра, които можем да ползваме. Давай са. Имаш ли дърт в тебе? Имам 25. Чак, ето ти. Един стак. Въпреки, че той няма стигна, аз не се съобразих. Взех повече кабълстон. Оле-ле, той кабълка май няма ми стигне. Аз взех 4 стака. Сега като говорим за слайм, мисля, че ми даде най-перфектната идея за следващото препятствие в конните състезания. И то е? Да сложа слайм.
Е, конете, какво, стакват ли се в него или? Еми, няма, съм много по-бавни. И ще направя просто е така един блок само в средата, през който да можеш да минаваш. Който мине първи, мина останалите през слайма. Аз си мислех да сложи слайм и върху това слайм малко пая жина. Това ще е още по-гадно. Ще минат за няколко дни, ми се струва. Ще стане работата. Някъде да ходят тия слаймове. А аз като гледам и отстрани не се спаунват до човек. Щоп тъй? Ми, нямам идея. Рип слаймс? Един не виждам. И аз. Че, кво е станал? Виждам скелет. Да. Даже има и портал там. Я, къде? Е, там в далечината. Започка да стават грас блоковете. Така. Опаля. Добре, че донесо. Да. Иначе ще трябваше да чакаме сигурно 2 века, за да започват да порасват. Чакай, че шях да се разбия за малко. Ауч. Ааа, водата ме... Ах. Айде, готово. Моля ти се, спълни се вътре, без да умираш, без нищо. И аз съм забрал тиква! Тук някъде може да има тиква. Тук съм. Аз не виждам никъде. Гадни вилиджери. Има камбана, ще открадна. Като няма тиква, взимаш камбаната. Че много ясно. Я, тук им е готови и такива. Си ги взема и тях. Пак ли се унамерих, бе? Тва? Тикви! Само ги докрай сега, без да умреш. Да, разбира се, разбира се. Взех даже много тикви. Не! Фокс! Фокс! Умрях бързо! Чай, къде? Прав... Виждате се координатите, да. Идвам. Пътувай бързо! Само... Чай. Да направя скриншот. Не, бе! Видя ли координатите? Не! Защо прави скриншот, бе, човек, бе? Сад не дара ли да дойда за по-бързо или как да се таковаме? Ами... Не чи, знам, че... сега ще видиме. Виждам те, наляво. Да. Ето те. Ох, да. Мои прекрасни предмети. Къде сте, милички мои? Значи... Виж от тука, което е твое. И ето кирката... това е твое. Това си го откраднах. Това сигурно е твое. Тия броните е тука лабала. Тая книга мисля, че... да, книгата я откраднах също. Ми, тиквите взели? Добре. И тази цветещата тиква си взимам. И... това е. Добре, това е. Дай ми само малко такива да лета. И ядене да си взема. Ето. Ще ти взема тия пържолки. Я да ходим натам. Сана, къде трябва да се върнем, за да стигнем до... Ануи. Ми... на 350 минус 150. Ела сме, ела съм. 50 минус... Е, той е там горе да усетиш. Ае, така, Фокс, с твоите номера малко ме е страх. Тука. А що не мога аз да литна, бе? Фокс, само напред ли? Леле, прасе, Фокс! Горе, долу. Какво направи, бе? Прасе! Ааа, гони ме! Бягай! Не мога да литна, не знам защо! Трябва, иначе ще умреш. Литнах! Прескочих го! Добре! Скарах се къла. Право напред ли си? Значи, казвам ти точно координатите. 350 минус 150. Минус 150 има координати. Минус 150 и после наляво. А не, наобратно. Ай, Фокс, тука да лета ли, бе? Ми, предполагам, да. Ти нормален ли си, бе? Ти трябва да летиш. Ако клопна флавата, какво става? Ми клопваш флавата, това е. Фото остане, там остане. Ама Фокс, не се удари спините, бе! Не се удари, какво правиш? Яш, юни се. Прасе! Бягай!
Давай лети! Вляво, ето тука, виж колко празно пространство, зад тебе в момента. Млъкни, млъкни, няма да лета, не мога да лета! Трябва! Трябва! Тук имаше тунел. Не гуци! Не гуци! Не гуци! Не гуци! Лошо гуци! Ай, това ме подгони! Пиклина! Фокс! Да? Той иска да ме стреля! Еми, стреляй го обратно. Имам по-добра идея. Абе, ние колко... Фокс! Басе! Защо? Нищо, ще стигна от тука. Виждам си смъртта. Има гаст! О, чух! Чух го това! Направо е бахти нокаута му набикна това гаст. Дай ми нещата. Не ме би, не ме би, моля ти се. 350. Как 350, бе? 350 минус 150. Демек надясно. Просто правиш така. И сме тук. Как бе? Къде си? Ти гориш ли? Къде си? Фокс. А, ето те. Ела тук! Това никъде! Духай! Духай ще изгора! Не! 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 Фокс, умирам! Не става. Добре, жив си. Сега. Виж, следи ме. Виж ли е този път там? Чакай да се регенерирам. Виж ли Каблстоуна? Да, виждам го. Е, там е портала. На Каблстоуна? Това как ще го оцеля? Да. Просто трябва да кацнеш там. Ха! Давай. Я им пер... Не бе! Може да качнеш отгоре, ето тука, не е нужно на това. Ето тука, има предостатъчно място. Направи стена! Направи стена, моля ти се, направи стена. Виж, виж, ела, отиди излети, не е нужда да кацаш тука. Тука има празно място. Ела, повярвай ми. Лети, лети. Много е тясно! Ела насам, към портала и се качи тука горе. А така, е там. Безопасното. А! О! Жив съм! Жив съм! Махаме се от тука, моля ти се, махаме се! Лагна ми! Майко, на мой екран падах! На мой екран падах! Фокс, ще те убия! Защо аз съм така добра лисица? Да-да, няма добри лисици. Майко, това нещо трябваше да го направим за 10 минути и ние половин час. Тиквите взели? Кажи ми, че си взел тиквите. О, имам една. Това е всичко, което е оцеляло. Тая е оцеляла. Не, как тая? Не се бавай. Чакай, ще ви дам шелкара. Не, грешен шелкара. Чакай. Не се, е бавай. Се, ако тук няма нищо, значи съм мър... А, тука съм, окей. Добре. А ножица? Ами, ето го е рана, чакай. Ще припадна. Така, моментът на истината. А, що не става, бе? А, ето го! Падни долу! Падни долу! Добре. А, стоун ми трябва, Фокс. Стоун? Аз го дропнах, ама падна долу в това. Шук, аз пък шук, в това. Еми, един долу. Блок ще бъде с такова, какво да направя. Направи трапдорове! Трапдорове? Да. Ей, стъкло ни трябваше по принцип. Аз го изгубих май. Сега остана големият въпрос и тайната на този свят. Изобщо ще спълна ли слайм? Дали има слаймове? И сега гледаш на цели сме единствената част от това място, където не се спълват. А, вземи си шукърбокса. Или е подарък. А, да, чакай. Само подарък не може. Ами хора, ние направихме фермата, а дали слаймове ще се появат е само въпрос на време. Надявам се да се появат.
Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и освен това, ако не знаете канала на Фокса, ще го има долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!